И договора, който е подписан за менеджмент между двете неща, така ги защитава, че идиотите, които са го писали, просто въобще не са замислили, защото са били англичанина на NPC идиоти, и дето въобще винаги са работили така и ни пука за това. На NPC глупаците са били. Да. Те ги поразчистват сега, махат ги, ама. В момента сила на групата цялата летна управлява е бивш менеджер, директор на Hapag-Lloyd, директор от най-високо ниво. Дете изкарал Hapag-Lloyd в колизата, сега да при нас. Да спасява. То си е за спасяване, банките си искат тяхната. Това детари какво издължал и NPC или тия нещо, да им мислиш, че е платено. Просто ги е взел нов меник и е казал, да, ние ще се опитаме да я върви да ги избием. Ама те още ги дължим, те не ги дължим. Обаче по същото време е много безстопанство. Аз толкова разградено да се хвърлят пари за нищо. И този техничен ден днеска дойде, това са едни 10 000 $ и така на разход. Да, знам. И защо? За него са 10 000, а пък като сега трима заварчи са в Лос-Анджелес, там ще са 20 000. А, така. И защо? И защото на нашия човек приятелите трябва да могат да им се намира работа, бе. Да, бе. Ще дойде да направи анализ на ситуацията, да каже, що счупил агрегата. Аз още утре ще му го кажа по телефона. Няма какво да му се чуди. Що няма на агрегата. Свалят буталото, махат главата, оглеждат лагерите и слагат трети механик, да знае какво прави, не само се разхожда. И двигателите няма се чупат. Каква рекил на един агрегат не ми излетял? Защото един от месежите на Козловски беше, да, аз забелязах от предишни репорти, че екипажа на този кораб има практиката да, като отваря, нали, за оверхол движения, слагат стари сегменти, защото още ставали. Това ми го пише Козловски. Значи е имало много такива случаи. Как няма като са били втори механици филипинци? Филипиница, докато се счупили го махат. Той не може да разбере, че веднъж като го свалил буталото и го разхвърли втори път като надяни. Този сегмент, даже и да е работил с два петъка. Това пъти го направи, това сегмента е мъртъв. Каза, слагали са практика е била да слагат, нали? Още става и го връщат обратно. Ти ще го отвориш, когато вече ще сложиш тази част. После пак ще го отваряш, но се отваря за 2 минути. Не качихме се на острова, виж. Той е красиво, бе. Този мост, дет го гледахме, ние там трябва да идем, дет са гентрите. Там се минава с колите, а пък влакчето време по Тостовия мост. Ние от там завлизахме, този мост го виждах, като правихме дъга. Да. Ги гентрите даваш. Този мост се отваря, бе. Не, това са лагери, стъпки в средата само. Тъй, че Козловски дори се знае, нали, че е имало такава лоша практика. И какво като се знае? Какво е станало? Като се знае, и винаги така са работили. Винаги. Знае си, ето, праща си и Ветко се знае, и другите се знаят. Праща си поляци. Не виждам ти, аз от тия Ето си ли е той Козловски? Естествено. Не от тия, че. От тия, че няма ли. Тия нече почти никой не остана. Всички ги свърлихте, те са плотна тръбили. Нямаха меник, нямаха нищо. А пък такива явно са били богата компания, защото виж как са финансирани. Хубави са свестни. Хубави са хубави работи. Ама... Ще са имали път? Имали са, ама не са имали идеята, що са захванали с това. И провал, естествено. Корабите може да са здрави. Нищо са карани от идиоти. Ама не го навлякаха точно тия нече NPC. Те винаги са работили. Да, те са работили с тях. Кил идва, ама понеже вече няма сила, уния двете са с по-високи дялове в цялото нещо и се налагат тяхната. Сега, какво да си кажем? Тя Арен Кил я взеха заради името само. Да, бе, 400 милиона на Чичко Арен Кил са му платили за името и флага. Заради името я взеха, защото името е добро. Знаеш се, че са добри. Има име. А пък уния кавали са били почти бляклистите. И с право, разбира се. Ами, има защо да те лъжи. Аз вчера говоря с Жор, викам,
Аз съм чувствал, че или съм луд, викам, или просто ние сме правили още. Тези хора даже не се притесняват, че не го правят. Те даже не знаят какво ни правят. Са толкова спокойни и щастливи, че... Те за това сега мрънкат всичките, които са от NPC и от THR, защото тях им идват тъжкан тая новата система за тях. Те са нямали нищо. Няма, ама ти пък направиш това нещо. Къде те стандарта, кой си? Както виждаш, били са, продължават си. И ми се очудват и викат, че сега за какво питаш, това нещо всяко такова. Той не мога да разбере къде му е грешката в стендинг ордера. Как ти има етапи за пресме? Това ли университета или това е? А това е хотел, бе? Това е хотелската плаза Мол. Тук са моловете. Местните на острова. Фейшън плаза. Коза, такова е Фейшън музей.